И здравейте! Това е трета част от Minecraft Hardcore Survival. Този епизод го правя специално за Монси. Тя ме пита кога ще стане. Ето вече гледаш. И така. Не знам до къде бях сигурен. Да, къща ще я да правя. Само вземам материалите. Пода е най-хубаво. Добре. Сега ще измисля една къща набързо. Само трябва да чакам тези, които се махнат. Добре, започвам с къщата. Надолу ще бъде дърва. Като за начало няма да я правя много голяма. Ето. Пак стана голяма, но нищо. Защото нямам стигнат материалите, пък и не ми трябва голяма. Все пак не съм в мултиплеер да играя с други. Ето. Така, сега да намеря къде да е вратата. Ето. Така. След това колостоун. Далей. Дано да успея да направя до вечерта. Но и да стане вечер, аз ще се направя любов, ще спай, пак ще направя. Стига, бе! Така, сега тук ще има прозорци. Тук също. Тук. Добре, сега още един етаж нагоре ще вдигна, за да мога да скачам вътре. Да, става вечер, защото сега трябва да се прави легло. И на сутринта ще ходя за бели дърва. Ще ви покажа за какво. Това няма много продължително, затова мога и сега да си кажа. Не знам защо, но експерт, когато съм, има по-малко продължително, отколкото на нормално или за начинаещи, което е. Не знам защо е така. Но пък на експерт мога да бъдат с два удара. Добре, сега ще направя пода на къщата.
И първо ще легна да спа. Сега ще направя легло. Не знаете и какво се прави. Вече всеки епизод показвам. Айде, тук трябва да разширя малко, защото да не се събудя в дърта. Така. И ляга. Лягай, бе. Така. И сега продължавам. И ето защо събрах бяло дърво, като виждате в новия апдейт дървета са различни. Сега ще покажа разликата. Ето. И пода ще го направя от бяло дърво. Ето го напрече. Стига, бе! И добре, тук ще забързам докато го махна. И така, тук съм, свърших се забързването. Сега ще правя пода. Значи ще направя по-интересен. Ето така. Само да натискам точно до ъгъла. Няма. Значи пода за сега ще е така, когато намеря друг вид дърва, черно или от палмите, ще сложа с тях. Не, по-добре ще го направя с тези дърва, които имам, защото ако ходя да търся, може да се изгубя. Стъклата в момента този епизод няма да мога да ги сложа, защото трябва да събирам пясък, да правя стъкла. И готов е пода. Вижте колко яко стана. Да, ето го забравих. Така, сега тавана. Тавана ще го направя по друг начин, защото няма много дърва. Движение мисля, не знам как изобщо да го направя. Но сега ще измисля нещо.
Вижте, няма материали, ползваме всичко малко. Да, сега няма ми стигне. Сега ако не си бях... Добре, отивам в минута. Пак ще забързам да изкопая малко камъни. И се връщам. Така, не забързах все едно. Спрях клипа. Нещо се бъдна с забързването, но нищо. Важното е слязах да събера камъни. Да, всяка да го направим. Добре, няма стигна сега. Надявам се, че не тези дърва да стигна. Ще доста смешна става къща. И стигнаха. Сега малко камъни. Ако останах 4 места по средата, направо се изпита. 3. 2. И да, вижте колко интересно стана в окръга. И сега се връщам. Така, пак съм тук. Сега ще направя една метална врата. И така бутона ще ми трябват. Тъй като нямам дърва, докато се купят бутоните, аз ще си направя, ще отсека малко. Малко се изчистя. Да, докато намерях такова, събирах камъня, намерих малко желязо, защото се случи. И слагаме вратата. Вземам workbench-а. И добре, за този епизод това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Очаквайте и следващото. И да спомена само, че след малко снимам първи епизод на Терария. И очаквайте и него. И добре, чао!